Идеята за благотворителната акция за дете, което страда от детска церебрална парализа, дал второкласникът Теодор Бадев. Тя запалила с учениците му. Знаехме, че е много болен, трябваше да съберем парички и да му помогнем, защото има много големи проблеми. Трябва да му се направи операция и ние събрахме пари, за да му помогнем. В продължение на 2 седмици децата изработвали мартеници, които да продадат на благотворителния базар. Всеки ден, всеки следобед се трудихме, изработвахме заедно с голямо желание, с голяма енергия. Чувството е невероятно. В тази инициатива се включиха както учениците от втори клас, така и техните семейства и всички останали ученици от училището. Това не е първата благотворителна акция в основно училище Юрий Гагарин, няма да е и последната. Сега за Великден ще боядисваме яйца, ще пишеме яйца. Очакваме гости по иновация в действието, ще изработват, те също ще се включат в нашата инициатива. А смятаме и да организираме и благотворителен концерт. От ръководството на училището ще се обърнат към общинската и областната управа за съдействие в следващите благотворителни прояви.